Да, аз съм бат биотата и не искаш да покажа какво обработвам видеята си, с какво ги таковам, с какво ги онаковам. Първо, нали вече са сняли клипчето, затваряйте апликацията, защото да не ви по-трудно. Отивате на... Опа, чакам, бърх бутон. Отивате на Capture Gallery, изберете там... Опс, оп. Е това, нали? Къде са сняли клипа, в смисъл самата игра? Изберете кой клип искате да едитнете или да направите по-точно. Забирайте това. Натискате после Options бутона и ви излезе това Edit and Share Factory. За целта Share Factory трябва да се изтеглите в PlayStation Store. Безплатно е и не се плаща нищо за него. С него едитвам видеята си, качвам такива едите глупи си, пък за стримването сигурен съм почти всички от вас знаят. Какво се прави тук? Тук буквално могат да ви покажат всичко, което може да направите и как да го направите. Има специална страница в самото това такова, като влезете в PlayStation Store, влезете за един клип или по-точно трябва да следете надолу, за да видите клипа. Забравих, има един клип, който ви показва всяка страница с какво можете да се задобиете на клипа, какво можете да му слагате, други глупости можете да му слагате песникът на цените хикс бутона и буквално е тук виждате клип, скриншотове, това може да се снимате тук, видите как изглеждате това сама с момента. И честно казано, има доста работи, които имате своите музика, лейаутове, филтри и това тук е overlay. Това е за емотиконките и такива глупости, които в принцип има. Team stickers. Можете да забавите и свои снимки, които в момента няма никакви, не знам защо да е. И най-якото, което използвам аз поне за сега е текстовете, има доста различни текстове, като виждате моите скроните надолу. И камера ефектите са буквално някои тресе, някои фокусира, някои такова, някои онакова. Използват се яко, мощно, бързо, лесно. Честно казвам, това беше от това видео. Share Factory, пишете в PlayStation Store и сте готови. Също така до вечера ще аз стримвам и в Twitch от 8 часа българско време до 9:30. Вечерта ще играем на Outlast 2, ще съедем от страх, сигурно. Това не спускайте стрима, линк в описанието, последете ме в Instagram, така. Между това видео в момента, което гледам, показвам набързо. Това е новата компилация, която не трябваше материал, за да я довърша. Това няма ви пусна сега. Се видим до вечера, линк в описанието. Инстаграма, абонирайте с камбанка тук и се видим утре. Бай-бай. Качо, чао! Е, някакай чао.